Непознат още на публиката, но разпознаваем като сина на Любен Пашкулски, Ивайло в началото на пътя си е бил все още сравняван с работата и успехите на баща си, въпреки че двамата са коренно различни творци. Точно за тази изложба не мога да си спомня дали са ме сравнявали, но това е неминуемо. Неминуемо е сравнението с това родител, който работи в същата сфера. Родителите са странно нещо. Аз също се усещам като родител, че не се опитвам да моделирам подсъзнателно дъщеря ми. Както на времето си спомням, че баща ми се опитваше да моделира мен. Подсъзнателно или съзнателно. В един момент обаче трябва да се откажем от това нещо, като родители. Сега мисля, че баща ми е спокоен, че аз не се подадох на неговите давления и се развивам в моя посока. Точно тази различна посока отвежда Ивайло в Будапеща, където през 2000-та година излага своите творби, но пътят го връща в България. Аз не мога много да говоря за изложби в чужбина, защото имам само една изложба в чужбина, за да види как ще го приемат в света. Това е според мене, но това е от негова гледна точка като его. А иначе много хора се опитват в чужбина да намерят пазар. Не знам, пазара или се случва или не. Дали е тук или в чужбина, в момента пък и на света паднаха границите с това отворено пространство, интернет. Просто или се случва или не, или човек намира потребителя на това, което върши, или не. Много условно е това дали е в България или в чужбина човек прави изложба. По-скоро с добра галерия, добър галерист. Това е част от... Трябва да сме отбор с дадения човек. Той да се грижи за твоите интереси и да доставяш качествен продукт за него. Да, малко кофти е да се говори за изкуството като продукт, но в крайна сметка е точно това. То си е свързано с работа и с време отделяне, нерви, всичко. Не искам да говоря за отъктовени, музи и други такива неща. Не се оплаквам от приема на публиката, по-скоро имам забележки към галеристите, те наречените галеристи. Много малко са галеристите, които вече говоря пак за България, действително са галеристи. Не искам да цитирам имена и неща, но трябва да са по-отдадени в работата си. Защото всеки един от нас, като творци, отиваме и разчитаме дадения галерист да си свърши работа добре, да бъде продаден неговия продукт в буквалния или преносния смисъл, добре презентиран. Не се случват много добре нещата в България. Аз и затова от 2 години, 3 може би, вече не съм правил. Предпочитам да работя сам, защото се стига до там, че ти сам трябва да менажираш себе си, което не е правилният вариант. Един творец трябва да се створи и да има човек, който да го менажира. При спортистите го има това нещо. Защо сме по-различни? Не се знае. Просто е така. Пак стигнахме до това дали в България или по света е един и същи. Не е чак толкова различно. Не е толкова различно. Просто дали има си изкуство насочено за един потребител, има си изкуство насочено за друг тип мислене хора. Да, моето е малко по-извън, не се вкарвам в някакви рамки. Да, не може да се каже, че правя скулптура, живопис или перформанси или всичко заедно. Не би го делил дали е за България или не. Има различни нива на възприятие на всеки човек. Различни работи харесва и не е нужно всички да сме еднакви. Не напразно има една поговорка, за всеки влак си има път. Сега темата с успеха е много субективно. Това е толкова субективно нещо, че няма къде повече. Човек трябва да се чувства успял в един момент, само 2 месеца след това може да се чувства абсолютно не е успял.
това е вече фактора как възприемаш дадената случка, дали като успех или не. Успехът е много относително нещо. Ти трябва първо да си доволен от себе си, да имаш някакво гаделичка на егото покрай цялата работа, но не мога да кажа, че ако проведеш една изложба, изцяло ти си преуспял и че след това 2 изложби не проведеш нищо, ти не си. Човек работи цял живот върху нещо, когато се съсредоточен върху него. И успехите на успехите, тъй наречени, те следват. Те се редуват, живота не е права линия. Чувстваш се успял, когато като се обърнеш назад, виждаш, че си направил нещо, че си зарадвал някакви хора, нещо се е случило добро. За мен това е успех, а не колко си продал от тази изложба или не. Много разочарован бях, правих преди 2 години, мисля, в Народното събрание изложба. И все се надявах, че ще има по-нормален човешки интерес от нашите народни избранници. Не, беше много дежурно минато всичко. Много ми беше чоглаво, неприятно. Говорим за елитарния пазар на изкуство. За това ли говориш? Елитарният пазар на изкуство е нещо много и относително, и смешно. Да, мога да кажа и защо мисля, че е смешно. Има много псевдоелитни неща, както и псевдоелита в България. Някак си, ако не беше толкова жалко и болно, ще да бъде голям успех. За това говоря. Но продължавам си говоря, да си устоявам тезата, че за всеки влак си има път. Истински пазар на изкуство почти не сме имали от социалистическо време. Сам тогава беше пък регулиран от държавата, партията и правителството, което не означава, че е пазар, тъй като е регулиран. Може би е имало, но аз далече не съм бил роден тогава. Преди 9 септемврийската революция ли се водеше, преврат ли се водеше, не мога да, различни хора по различен начин го... Може би тогава, но тогава нямам директни спомени, само съм чувал, чел и така нататък. Да. Започна с графика, смесвайки всякакви техники и опитвайки все по-нови и различни неща, дали художника в един момент се връща в доброто старо начало, само за да провери по-добре ли ще се справи. Графика като техническа графика от много отдавна, от миналия век. Да, вадил съм от повечето още отпечатъци, но не съм рисувал. Иначе рисунки съм правил скоро, преди Париж Москва не бяха последните рисунки, те са ръчни рисунки, обликати. Да, аз постоянно меся, те са смесени. В чистите за отпечатците имам някакви идеи, но човек не може всичко да поема някога. Професията художник, творец или човек на изкуството е нещо специално, нещо различно и доста по-трудно, отколкото изглежда, наблюдавайки го отстрани. Това е много трудна работа. Много трудна и нееднозначен въпрос. Имало периоди, които ти се налага да вършиш какви други неща, да си издържиш. Говори за себе си, говори за... Всички колеги мога да кажа, почти без изключение. Има няколко изключения, да, сигурно. Последната година работих в художествена гимназия по заместване. По много причини. Аз съм преподавал малко веднага след завършването на академията. И не ми беше много. Но явно тогава не съм бил достатъчно зрел да преподавам. Сега просто ми хареса. Обади ми се един мой приятел да замества, тъй като имаха криза. Той тогава беше директор на тази гимназия. Хареса ми, децата бяха доволни, получиха се резултати. И ми хареса, остана. Това беше. Но след това, както всичко в България,
много бързо се сменят директори и се започне една чистка, да го наречем. Аз така би го определил, на кадрите назначени от предишния директор. Нещо, което се е случвало винаги. Но пък ние наваксваме, ние нямаме почивни дни, ние постоянно мислим за тези неща. Смисъл нямаме като хората, които отиват сутрин в 8 на работа и се прибират в 7 от работа. Няма такова нещо. При нас хората на творческата професия постоянно в главата ти нещо се върти, дори ръцете да не са заети с това. Професията творец е призвание. Професията творец, освен професия, има надбавка. Както лекарите са с призвание. Това са... Както истинските държавници са с призвание. За жалост в България не ги виждаме последък, но това е пак другата.